Захари и Стой Димитров Поповски, какво се прави в къщата на Петкан и кой е вашият участник? Но господин съдия, нали не мислите, че бих предал собственият си брат? Значи не знаете кой е вашият участник. Но аз дори не знам какво значи съучастник. Това означава, че нямате съучастник. Именно. Съдът ви осъжда на 100 години до живот на... Къде ми е чукро? Но не може ли да вкарате някой друг вместо мен? Значи искате да осъдя някой невинен за престъпление, което вие сте извършил? Да. Ми добре тогава, свободен си. О, супер! Иване! Захари! Какво стана? Свободен съм! Даже ми подариха торбичка! Има една лоша новина. Каква е тя? Дядо Пенчо починала. Какво? Как е станало? Историята е дълга. Как си вървял и умрял. Но имам и добра новина. Намериха карта за съкровището в паризата му. А какво стана? Погребахте ли го? Стиват ли си? Нямам време за глупости. Веднага тръгна да търси съкровището. А къде е трупа му тогава? На сигурно място, ходилника. Отивам да взема карта от колата и отивам да търсим съкровището. Добре. Какво става с тебе? О, Петкане, как е? Добре. Хванах си ли крадеца? Да, оказа се някакъв Мартин. Осъдиха го на 100 години затвор. О, браво! А при теб как върви любовния живот? О, супер! Харесал съм си Фредерика от съседния блок. Ама, тя има мустаци. Нищо, аз съм им купил самобръсначка. Ама, тя май има и патка. Какво? Отглежда си патка. Да, ами ние ще колим скоро. Ами, добре, аз тръгвам. Добре, ай. Добър ден, дами и господа! Вие гледате прогнозата за времето по Gangster TV с мен, презерватив спукано. Днескашният ден ще е прекрасен и слънчев, придружен с грамотевици и градушки, както и пожари в някои северни райони. По крайбрежието ще е с изключително прекрасна температура от минус 20 градуса и цунамита в някои райони. Съкровища ще има тук, тук и тук. Така че не чакайте, а бързо взимайте лопатата и отивайте да копаете. Освен това, има вероятност за валежи на слонове. Това беше прогнозата за времето. Какво? О, не! Анкало! Абе, Иване, сигурен си, че съкровището е тук. Виждам само няколко презерватива, някакви странни инжекции и плакат на Азис. Ми според картата трябва да е тук някъде. А, какво правиш тук, бе? А ти какво правиш тук? Търсиш съкровището, нали? И вие ли сте дошли за съкровището? Да, но както виждаш го няма. Ей, момчета, елате ли видите нещо? Тук пише, че някакъв симпатяга на име убиятът по пижама е взел съкровището. Какво ще правим, момчета? Не знам, изглежда ми опасен. Съкровището е наше, трябва да си го приберем. Да го направим!
Жив ставам!